Здравейте, приятели! Завръщам се отново с пореден епизод на Clash Royale, в който сега ще снимам битки, батъл и ще видя какъв чест ще ми се падне в свободното място. Тук в клан честа не сме много напреднали, трябва да таковаме. Искам преди да почнем да ви покажа на нещо. Погледнете това. Успях да направя Full Legendary Deck. Ако за тези, които ми следят сериите на Clash Royale, ако забелязвате, имам спарки, които за всичко казвам, ако искате вярвайте, но наистина, преди няколко дена спаркито ми се падна от Free Chest и няма шега. Наистина ви го казвам. Няма никаква шега. От Free Chest ми се падна, просто нямам думи какво да кажа. И така. В края на клипа, когато свършва, ще ви покажа снимката, ще я добавя допълнително. Просто и много съм загубен, почнах с Legendary дека. Случайно. Без исках. Той си го знаеш ако си Хограйдер. Да. Аз ще пусна Graveyard, моето комбо, но нямам зап да пусна, ако пусна Скелетен армия или нещо такова, но той не пусна нещо такова. О, вижте скелетите през това време от Graveyard, ако правят. О, мале, ли ще му взема колата? Yes! Взех му я. Това комбо хич не е зле. Graveyard и Lumberjack, много ма кефи мен. Не бе! И сега Лумбъра. Няма да пускам нищо. Охо! О, взеха му доста демидж. На голямата кула. Дали ще ми даде някакъв хубав чест, ако спечеля с Legendary дека? Майнер. Бум! О, дори не успях Хограйдър да удари. Обаче аз мисля да пусна тук. И фак. И това беше гадно. О, това беше брутално. Да видим сега какво ще ни даде. 3 скупи. Голден чест не е зле. Поне е хубав. И както виждате, спечелихме с Legendary дека. Рядко печеля с него, но това беше хубаво. Да, нека да отворим Голден честа. Така. Имаме си Golden Chest на арена 9, но надявах се за тази победа да има по-хубав чест. Така, хора, тук вижте само какъв екземпляр имам. Legendary Chest, който сега няма да мога да го отворя, защото просто не ми се купуват 500 джема. И те или иначе Теленор ще ми платят парите 10 лева, но аз не искам, защото чакам да ми излезне оферта на която е 500 джема, Magical Chest и 10 000 злато, което е много по-хубаво, отколкото един Legendary Chest с една Legendary, който съмнителен е. Аз един път само се купих
когато ни се падна Грейвярд. Да, от Грейвярд ни се падна и така. Сега нека да правим няколко битки, за да вземем краун честа. Много ми изкефи това, че успяхме да бием онзи на 3 корони. И то благодарение на Спаркито, където най-лесно се спира. Но хубаво. Спекта нищо няма да ми тупна кулата. Не успях да му победа инферното, ама... победихме го. Така... Бейби Драгъна не ми взима толкова с много демидж. Аз пак ще... Къде бе? Това е някакъв майтап. О, не! Но всъщност имам тук един айс голем, който ще помогне. Фак. Това беше отвратително. Зап! О, браво! Блокнахме му цялата атака. Заслужаваше се да се скефа. Така, вземаме Хограйдер или Lumberjack, но аз мисля Хограйдер. Той пак ще пусне ПКД, ама както иде, поне ще му направи един-два удара, да. И той има Lumberjack, па даже вижте, благодарение на Fire Spirit-ите му взехме доста... Като няма с какво се опитва да ми спира скелетен армито с Fireball. Така нямам Хограйдер, но имам Lumberjack. Готов съм да запна. Това вече няма как да се запне, от ще да става. И пак не ми пъпна кулата. Супер. До сега обаче ето така ще направя, хора. Па да стане нещо, май няма да стане. Фак. И не успяхме. Това е гадно. Айде, заради ми поне. Кога пуснат? Стига, бе, толкова пълк 1000 пъти ги пуснат. О, yes! Fuck. Кулата му остана на едно демидж. Това беше много яко. 30 купи. И една коронка. Ма изкефи как му остана кулата на толкова малко. Нека да изиграм още един бейтъл. Така. Нека пак да си пусна моето комбо. Този път ми заради еликсира за Fire Spirit. Сега... стига, бе. Поне... такова... Аре, убивай Валкирията, бе! Гадняр.
И как му зареди еликсира, че да ми пусне 3 мускетирки? Това много малко ме очуди, да, ама. О, ще му... Yes. Get wrecked. Заслужаваше си това. Убих му принцеса. Да, между другото ще го пусна. Той пак пуска Валкири. Аре бе. О, фар спириците колко демидж взеха. И още един път го фраснах с Хог Райдера. Много яко. Ще дали му пусна Инферно, но сега. О, не знам кога ме отиди колата на толкова с малко демидж. Не съм забелязал дори. Дано да изхъби сега скелета на армито, за да ми го... О! Той не изхъби скелета на армито. Е пусна нещо, което аз много мразя. И ужасно много мразя това. И аз пускам сега Фар Спирит. О, взимам умея, тъй като лога ми е втори левел. Като е първи взима 100 демидж, като е втори взима 110. Ой, той има лумбарджак. Той пуска принцес. Фак! Между другото, той взе много лошо решение. И сега Get Wrecked. Get Wrecked, хора. Избрал лошото решение да пусне 3 мускетири. Изобщо не знам за какво пренебрегна Хог Райдер. 31 копи. Не знам за какво го пренебрегна така. Никога не се пренебрегва Хог Райдер, но негово си решение. И така. Сега това ще е последната битка, която ще правим в този епизод. Единствено заради Краун Честа, но може да не е последната, ако не спечеля, да, ама да се надяваме. Защото няма много място на телефона. Дали ще му... Да, взехме го демидж, но той има Execution, който грам не ми подсказва нещо хубаво. Да, знаех се, че това ще направи. Но аз пък ще направя това, моля, че се ударе... Фак. Той не ударе Execution. Но всъщност аз съм му взел повече демидж, отколкото той ми взе с Royal Giant-а. Но този път имах късмет, че имах да пусна Инферно и Лумбарджак, но друг път може би няма да имам. Поне и да ме бие хора, се надявам за една коронка. Сега очаквам малко да ми се зареди. Това беше много гадно. О, фак. И да ме бие поне... Не, трябва да му взема едната. Па за победа ще търсим друг начин. Аз за сега целта ми е да му взема едната. Трябва да му я вземем. Фак. Оу! Зап и имаме му кулата. О, не. Айде де. Фак.
най-гадния момент. О, не. Добре, те нали ми стреляха колата, как? Не. Ще падна, да, ама няма нищо. Той ме бие. Но пък му взеха една корона, което е хубаво. Минус 30 не е чак толкова зле. Имаме една коронка, само да видя колко съм направил на краун честа. 12. И още ще направя. Така, нека да отворим краун чест. Дали ще има execution, защото адски много ми трябва. Май няма да има дори епик. Да. Да, хора, дори реар карта. Това беше най-смотания или тъп краун чест, който съм отварял. И така. Така, хора, това беше всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако така, дайте лайк и се абонирайте за канала ми. Това беше всичко. Чао!